Не бе, хайде бе. What are you staring at? Hurry up, I'm Я спри да говориш, в майката Шейва. Let's go! Сега на кой бой ще си играя аз. Такава игра си имам аз. No, I have to sit and do homework because Всеки of ден that си я teacher. играем. Сега, добре дошли в канала ни. От Петко и Синан, най-добрите. И сега може да качваме колкото искате видео. Че ние сме сега черен 20 години. Добър ден, приятели. Ако искате да видите, ако искате още да направим още трикове, кажи Петко. Ако искате още трикове и много видеа, направете в коментарите. Кажете в коментарите и ще видите какво ще става в туалетната. Чакаме 25. Сега ще дойде тук да пикае. Само трябва да изчакам 28 секунди да пикае. Така е, хора. Трябва да изчакам, може да... Сега ще дойде. Изчакайте, хора. Сега ще видите какво ще става тук. Идва. Ето. Кажи, Петко. Давай. Ето стъпките. Затворих ли си вратата? Затворих ли си вратата, Петко? Да. Не. Как? Не. Хора, казвам ви, тая игра е истинска. Гледайте и ще дойде да пикае. И сега пишете долу от коментарите дали ще дойде. Нали, Петко? Гледайте видеото до края и се абонирайте, ставете да имаме 325 абониране. И да имаме 5000 поне лайка. Кажи, Петко. Да. Само трябва да изчакам да дойде. Идва. Тихо, хора. Идва. I'm gonna go water the Christmas tree. Може би ще дойде. Идва, хора. Идва майка ми и оная курвата. С голямата надута уста. Скуйбой. Съм казвам селта игра Скуйбой. А моята майка се казва Рубра. Как се казва се името й? Ще дойде да пикае. N-O-E-P. Ето чувам. Идва. Сега вижте. Вижте малката пишка. Ето му малката пишка. Пикаеш. Видяхте ли как пикае? Мие си лицето, да се мие и неговото такова патката му. И отиде. Видяхте ли? Кажи, бе, Петко. Да. До 59. Каза жена му да гасиш телефона. А?
Какво казва? Да гърчи телефона. Кой? Кой, какво за телефона? Не. Не трябва. След 8-20 часа ще угасвам видеото. Кажи, Петко. Не те... Давай сега, видяхте. Това е Чичко, приятели. Чао!